изчаквах дълго време в момента кога да кажа някои думи за Ливърпул, точно в един период, когато попаднахме в една серия от няколко загуби. Това е изпитание, което трябва да го преживеем, защото ние сме Ливърпул и ние сме фенове на този отбор, именно заради това. В последното видео, преди повече от месец, казах, че титлата е далече от нас. Това беше периода след първите 5 победи в Висшата лига. Независимо от страхотното начало и победи в края на матча и логично, след това бяхме приземени. Но такива спадове имат цикличност и това не е нищо лошо, дори съм виждал доста по-брутални представяния в негативен план за Ливърпул. Само правя едно такова важно уточнение, че говорим на фона на в момента, когато Ливърпул се бори за трофеи. Не когато генерално е извън топ 4, например при времето на Кени Далглиш, Рой Ходсън и третия сезон на Брендан Роджерс. Сезон 2020-2021 януари-март, например, доказва това. И да, това представяне си имаше причина. То беше безобразно, контузия на всички централни защитници и липсата на това. Липса на късмет, загуба от последните на Анфилд, последните отбори в класирането. Изпомням, Уест Бромвич, Лонзи и от тях паднахме на Анфилд. От Евертън паднахме на Порозия. 2022-2023 същото тромав момент. През януари-март и след тази криза отбора за първи път при Юрген Клоп излезе от Шампионска лига. Отбора не успя да се класира заради... Дори бяхме на 7-8 място по някакво време. Вече в края на сезона се засилихме и завършихме 5. Но дори такова класиране се веде така високо с оглед на нестабилното представяне. Както казах и преди и сега, титлата е далече от нас. Не по-далече, не по-близко. Няма как да побеждаваме постоянно. Няма как след всеки двубой да сме доволни. За перспективите този сезон ще се включа отново в тази тема. Сега искам няколко ключови неща да отбележа. Едно от тях е отношението към Арне Слот, или поне след българската общественост и възможността дали ще загуби работата си. Според мен не и не трябва. Той трябва да получи максимална подкрепа, но също така трябва да се знае, че всяка една последователна загуба закономерно бута нещата в тази посока. Но това е далеч да се случи. Спомням си как преди 4 години имаше неща от сорта Клоп аут. Ужас. Относно Слот, той успя да ни направи шампиони, да, с отбор на Юрген Клоп, с негови играчи, но това малко ли е? Не предприемаше рискове и съм сигурен, че 90% от евентуалните нови менеджери, различни от Арне Слот, щяха да разбият отбора още първи сезон. Сигурно щеше да бъде продаден Гравенберг, Салах щеше да бъде сложен в графата старт. Има една година на договор тогава и край. Или щеше да се вземе заместник веднага на Робъртсън, защото се вижда, че не е в най-добрата си форма. Вече не отговаря на нормата, която той сам си е изградил през години като най-добър лев бек в света. Но продължава и днес да лъха сигурността от него, когато играем. Щяхме да играем един грозен футбол без Арне Слот. Не искам да си представям варианта в първия сезон, когато нов менеджер сменя половин отбор и със сигурност той сега щеше вече да е бивш такъв. Може би само Алонсо, който пое в посока Реал Мадрид, нямаше да направи брутален експеримент с отбора, защото е млад. Но треньори като Мауриньо, Анчелоти и Сие щяха да направят спад в отбора в стил Рой Ходсън. Холандският ни менеджер успешно се адаптира към отбора и направи минимални корекции, които не даде достатъчно шанс на Коланса за изява, по-малко роля на Ендо в отбора, повече ротация на двата бека, козметични промени и без нови играчи реално отбора стана шампион. Това никой нов менеджер и с най-високо име нямаше да го направи. И лятото последен момент на преход.
вече като шампиони. Че ще има промяна, това беше ясно. Защото четох нещата, че своята е развалил отбора, но за мен промяната беше наложителна, защото на някои постове има застаряване и как да си изкажа прекалената предвидимост. Слабостите в отбора се повишаха още в края на миналия сезон. Трябваше на Трент Александър да се търси заместник, трябваше левия бек да се подмлади, защото и там имаше проблеми. Да се изгради нов облик в атаката, която към момента тази нова атака търси своя облик. Само етиките успява на моменти да се адаптира и да се разписва. Продадохме Диас, който беше добра опция, но и търпеше критики в други ситуации. Но реално показваше две лица. Но той искаше и да играе редовно. Да, имаше и неща свързани с неговата заплата, но неговото тръгване, заминаване в Ливърпул не беше драматично, може би зависеше от нашите управници дали да го задържат или не. В случая явно решиха да не го задържат и да търсят нещо ново и различно. За друг нападател Нунес беше ясно 3 сезона. Въпреки някои проблясъци във важни моменти, към този момент беше най-скъпият играч и трябваше да бута отбора. Той получи шанси и за съжаление и смъртта на Диого Жота оставя една неизлечима рана, която не се замества с трансфер на друг играч, замества се с плотеност и вяра в отбора и не трябва този факт да го забравяме. В момента на изпитание забравихме всеки от този отбор какво направим назад във времето. Анди Робъртсън, Коди Гакпо, Алексис Макалистър, Мохамед Салах, Ибрахима Конате, Върджил Ван Дайк и други. Това са шампиони и когато пъзела страдат всички. Продавахме едни играчи, купихме други, но истината е, че продължаваме да нямаме широчина на някои позиции. И зимният прозорец е вече с 1-2 дни по-близо, отколкото беше край на летния до сега. Фримпонг получава чести контузии, но чисто игрово е критикуван и все пак той е млад и вярвам, че ще пасне на ротацията. Милош Керкес търпи много критики, когато отбора не играе добре и да, наистина Робъртсън направи този пост в най-добрите си години като най-добър в света за него. И да не забравяме, че когато говорим днес, че Доминик Собослай е най-добрия и играе навсякъде, да не забравяме, че когато го купихме първи сезон, беше просто едно котенце и се губеше по терена, правеше грешки, пропускаше, а бяхме дали за него над 60 милиона паунда. Сума, която ако беше за подобен играч през това лято, щеше да е спокойно 90 милиона паунда. Сума, която е подобна на френския нападател, който привлякахме и вече вкара 4-5 гола. Ами Гравенберг по-добре ли игра от Керкес в първия сезон? Той не игра по-добре от Керкес, дори не игра по-добре и от Вилс и от Исак в първия сезон. Сега е рязко да поговорим за атаката. Излиза, че това е доста по-сложен процес и за това ще е нужно повече време, за което ще разчитам и на Салах, и на Гакпо, и на Етиките. Защото само последния се адаптира добре. Да, сумите тежат и на двамата, но те са добри безспорно. Добри играчи, класни играчи и трябва да се адаптират дали ще влязат в форма, когато Салах заиграе за екипите през януари, тогава опцията е дясно на Вилс, ще видим. Но този отбор не е завършен, защото се нуждаем от спокойствие в защита в халовата линия. Също. Когато говорим за адаптация и напасване на стил на игра, нека веднага се срещам втория сезон на Рафа Бенитес. Когато като европейски шампиони закупихме няколко играчи, един от тях Питър Крауч. Сезона не беше изпълнен с амплитуди на резултати, но си личеха неприятна игра за гледане, тромава и тъпи хиксове в първата част от сезона. Последствие отбора напипа някакъв ритъм, правеше дълги серии с победи, особено ноември, декември, а първият гол на Питър Крауч беше на 2 декември срещу Уиган. Аргентинянинът беше закупен за около 15 милиона паунда и имаше очакване към него. Като цяло по-скоро се превърна в талисман на отбора, отпушваше трудни мачове, имаше атрактивни изпълнения до момент, когато дойде Фернандо Торес и вдигна цялостно класата, както в нападение, така и на отбора.
И пак подчертавам, че тима тогава не можеше да помисли за победа срещу Челси и Юнайтед. Това беше много трудно. Няма да забравяме, това е едно 4 на Анфилд от страна на Челси. Загуба. Да, Бенитес спечели с отбора на Олие Шампионска лига. Доста ефективно. И то доста ефективно. Неговото отбор, пак казвам, поддържа искрата между отбора от 80-те години на Бил Шенки, Боб Пейзи и Джо Феган и този на Юрген Клоп. Тогава феновете се радваха и затова отбора да играе и Шампионска лига. Просто такива бяха целите. Конкуренцията с Челси и Юнайтед беше трудно. Имаха изключително много пари, но за сметка на това компенсирахме с добра игра Шампионска лига, 2 финала, където един го спечелихме. Да се върнем отново днес, 2025 година, ноември, и ще кажа, че представянето през октомври беше лошо. Може би ще рекорди в негативен план, но именно за това са критиките към СОТ. Когато се радваме на положителните рекорди, трябва да търпим и негативните такива. Защото другото имаше критики от сорта, защо я пусна децата срещу Кристал Палас, освен че ни спаси от излишен двубой срещу Арсенал в един шибен момент. И ще отговоря, за да нямаме оправдания за мача срещу Астон Вила. Представете си да беше пуснал титулярите и как щяха да играят същите играчи вчера срещу Вила. Шансът за победа ще беше драстично по-малък. Но този мач вече го взехме и гледаме към следващите два. А именно срещу Реал Мадрид и Манчестър Сити. Реал Мадрид на Анфилд след 2 дни и Манчестър Сити на техния негостоприемен стадион след 7 дни. Това ще са трудните мачове, но чисто психологически не трябва да ги губим. Може да победим Реал и това ще е хубаво, дори една победа ще ни освободи психически от всякакъв резултат срещу Манчестър Сити. Защото точно този съперник е най-труден, когато играем като гост. И ако резултатът не е победа, не трябва да правим трагедия. Аз искам да победим, но зная, че това е кофти и място за нас. Ще е важно да излезем от тези два добъра без загуба, но ще видим как ще тръгнат самите мачове. Все пак има други фактори, било то късмет, но при добра атмосфера има големи шансове да победим Реал Мадрид. Въпреки всичко, мисля, че сме по-скоро фаворите срещу испанците, за разлика от гостуването срещу Манчестър Сити. След страхотно начало, поне от към резултати, искам да кажа 2 неща относно 4 последователни загуби в Висшата лига. Мисля, че една от причините е липсата на Алисън Бекер. Той е лидер за вратата и сигурно някой голове 1 на 1 нямаше да ги допуснем, а и спокойно можеше бразилеца да се стира за някой гол. Не искам да звуча пренебрежително към Мамардашвили, но Алисън е прекалено добър вратар. И мисля, че дори Калхър дори е по-добър. Опитен и обигран от него за момента. Него го продавахме, но Мамардашвили имаше проблем с играта с крак, които нито Алисън, нито Калхър щяха да допуснат. И да, една от причините е липсата на Алисън. Ние можехме да допуснем по-малко на брой загуби и някои от тях да бяха поне равенства. Нивото на грузинца е по-близо до това на Симеон Миньоле, на който също сме се радвали. Това е сегашно мнение за грузинца мое. Той е млад вратар и сигурно ще се развива, но тук е една от причините за неуспех. Другата причина е Гравенберг. Неоптимална форма, мини контузии, а в последния мач срещу Вил видяхме и какво може в положителен аспект. Друга причина е позицията на Сопослай. Той трябва да е халф навсякъде, а не десен бек. Поне не трябва с него да започваме в началото на матча, защото губиме блясъка в средата. Сега, ако трябва да пазим и титулярните бекове са контузени, да, но в никакъв случай преди първата минута Сопослай не трябва да е десен бек. Тук изгубваме креативността. Да, двобой срещу Арсенал е един и е едно изключение. Унгарица не е без десен бек и не трябва да по-добре да пусне някой 16 годишен или някой юноша, отколкото да губим блясъка в средата на терена. На моменти Салах показа ужасни отигравания през този период, дори липсваше от матча.
въпреки че го прочетох в 11-торките преди някой мач, аз не го виждах по време на мача въобще да играе с топката. Името на му слушах. Но трябва да свикваме, че не всеки мач ще е титуляр, въпреки че вчера беше с условен принос за успешна игра, но има моменти, минути и отбори, които не са за него. И се чудят дали Вирс или двойка нападатели Исак Етике без Салах не е по-добър избор. Въпреки че има голф инстинкт, че е част от историята на най-добрите в Ливърпул, Салах е към края на кариерата и при променлива и непостоянна игра няма да се очудя, ако продадем и търси някакво подмладяване на поста. Какво предстои? Надяваме се новата атака да се изгради, защото играчите са добри. Може би трябва нещо допълнително, но ако изключим следващите два двубоя, където играем срещу един от най-добрите отбори и където със сигурност трябва да се борим за положителен резултат, то програмата до края на календарната година е доста по-приемлива. Да, в момента сме разклатени и с ниско самочувствие. След 4 загуби във Висшата лига през октомври и първата победа срещу Астон Вила вчера. Не, че няма да се подхлъзнем в друг двубой, но трябва да спомена, че ако първото място сега е далеч, то другите места не са толкова далеч и са реалистични. Нито Челси, нито Манчестър Сити са толкова силни. И те имат своите проблеми. Но за момента да не приемаме за цел първото място, защото чисто психологически това няма да я накара да се чувстваме добре. Не, че не сме наваксвали голяма разлика преди, но за момента Арсенал имат по-сработен отбор. Поне към този етап. Ще завърша отново с темата, която се дискутира, а именно новите и най-скъпи покупки. Един играч лесно се адаптира към тим, която цел е топ 4 и е бил няколко сезона там. Така се адаптираха Фермино, Мане, Салах и други играчи без напрежение, знаейки, че целта е топ 4, а не топ 1. И когато надградихме след няколко сезона, вече целите се промениха. Тези играчи дойдеха в отбор, който се очаква да защитят титлата тази година. И за първи път Ливърпул влезе толкова високо в началото на сезона. Но такава адаптация е трудна. А към нас трябва търпение и уважение към Арне Слот, защото менеджерът с име щеше да се сипе отбора и сега нямаше да имаме 20 титли. Сега, когато изляза навън, говоря с високо вдигната глава. Независимо дали сме били или паднали вчера, защото сме Ливърпул, най-успешен английски тим, както в страната си, така и сред английските отбори в Европа. А знаем ли, тогава, когато не се борим за титлата, шансовете за европейска титла се увеличават. Но там трябва и късмет и вярвам, че той отново ще ни се усмихне.